добре дошли. Разменяте си местата в ефир. Прекрасен свят. Все още държа някак на пролетното свежо време. Чудесно. Буквално включвам и лятото, обаче есента идва. Лятото си заминава. Няма да пея една песен, която е така известна на Mary Boys Band, но да, есента идва. Екатерина Генова, уважаеми зрители, това е колега с дългогодишен, солиден, професионален журналистически опит. Обаче е и председател на Сдружение Избери България, водещ на един подкаст, който пък ни информира за това какво става в тази наша София. И се радвам, че имаме възможността да проведем този разговор, защото в контекста на кампанията за местните избори, тя в момента е неформална, но много скоро ще влезем в формалната такава. Съм сигурна, че има какво да ни кажете любопитно покрай работата ви за този подкаст и това, което всъщност правите. Така че добре дошли. Добре заварили. Съвпадението с предизборната ситуация е случайно. Просто програма Европа на Столична община, която финансира този проект, това са и сроковете. Ние не сме имали за цел да бъдем предизборен подкаст, макар че заподозряха ни в такива. Така ли? Да. Наложи се да слагаме едни надписи на видеята, които по някакъв начин да ни предпазят от употребата им за политически цели. Значи е хубаво да го кажем и сега. Да, да. Разбира се. Съвсем отдавна, много преди предизборната кампания, се появи идеята в моята глава. Написах проекта, кандидатствахме. Това беше в началото на годината. Беше одобрен. Идеята беше да надникнем в пет квартала на София с репортерски поглед и репортерска камера. Нещо, което е много приятно, между другото, след като дълги години си бил в студио, да се върнеш към репортерството. Да заснемем впечатленията си и да акцентираме върху това какво мислят хората за мястото, където живеят, колко са активни, на какви теми са активни, знаят ли към кого да се обърнат, когато имат проблем? Знаят ли как да си формулират проблема? И в края на краищата местната власт дали ги чува и дали им решава проблемите? Това е много любопитно, защото обикновено сякаш се фокусираме на това колко сме недоволни като граждани, обаче остава на заден план големия въпрос какво правим, за да бъдем пък доволни и какво правим, за да имаме по-лесната и ефективна комуникация с билото градоначалниците или местната администрация. Какви са изводите? Това е любопитно. Всъщност колко са активни самите граждани в това да имат ефективност на комуникация? Има два вида граждани. Едни, които са активни във Фейсбук и там. Много сме добри в да, това. Имам дупка пред вратата, ужасно. Кмета е виновен, долу кмета. И други, които са активни реално, обръщат се към районната администрация, обикновено към районния кмет, скарват се с него, да речем, на първата среща, но на втората среща започват да работят заедно. Много добри примери на граждански сдружения срещнахме в Надежда. Заедно сме Надежда е сдружението, което е направило доста вече за района. В Слатина сдружението също е много активно. Там пък председателя на сдружението ни беше гид из района. Също така и в Люлин. В Люлин имат доста сериозна група, която се опитва да бъде полезна наистина на хората и да им решава проблемите. Успяли са да спрат един строеж, който бил на 38 см от трамвайната линия и е щяло да стане проблем. Така че различни са хората. Тези, които са само във Фейсбук, може би не знаят към кого да се обърнат, може би не знаят как да си... Липсва ли, между другото, наистина яснота за това какъв е пътят, за да отидеш, да стигнеш до местната администрация, пак казвам, не е задължително да е до кмета, но да подадеш жалба за един и друг проблем. Наясно ли са хората и всъщност от кого зависи това, от нас самите като граждани на един или друг град? Или малко активност и от страна на местната администрация? Местната администрация трябва да е по-активна, разбира се, и трябва да пиара и така наречения трябва да е по-силен, но той е много централизиран, както и правомощията и финансирането на местните администрации на районните кметове са много централизирани. Това е извода, който ако в предизборна ситуация трябва да кажа, е нещо, което трябва да се промени в София. Тотална е централизацията, включително и на пиара. Така че знанието за това как да тръгнеш към кмета може би не са достатъчни. От друга страна,
по-активните кметове започват да следят групите във Фейсбук на гражданите и да реагират на всеки по-сериозен сигнал. Така че тази комуникация върви много по-добра е, отколкото по-рано. На терена на районите Даскала, Попа и Кмета продължават да са фигурите, към които хората се обръщат, особено в по-малките райони, в които ние бяхме, Кремиковци и Нови Искър. Нови Искър са наш партньор в този проект. В Нови Искър, например, направихме за първи път в София ден на отворените врати в общината, именно с такава цел. Хората от общината разходиха ученици, пенсионери, различни възрастови групи, зрители с районната администрация им показаха, ето тук може да подадете това, тук може да направите това. Имаме таблет за сляпо-глухи хора, които да общуват директно с някой, който владее техния език и който да им обясни какво да направят. Има и такива таблети в София, в районите. Така че според мен този ден на отворените врати беше много полезен за район Нови Искър. И аз им благодаря, че се съгласиха на тази авантюра. Това е един пример, който могат да почерпят и други общини. Ами и тук да. Не говорим само за София, между другото, като пример имам. Полезно се оказа. Извода какъв е на финала на нашия разговор? Всъщност проекта колко дълго продължи и приключва ли сега или продължава? Това е много важно, за да знаят и хората дали да продължават да следят и да очакват подкаст епизодите. Ние заснехме 5 епизода. Кремиковци, Нови Искър, Слатина, Люлин и Надежда. 3 от тях вече са в Избери България YouTube канала и в сайта на сдружението. Другите 2 всеки момент ще бъдат публикувани преди да стартира предизборната кампания. Много е важно, да. Моя извод е, че комуникацията граждани и местна власт върви. В нея много помагат гражданските сдружения, свещениците по места, учителите, особено в по-малките райони. Но централизацията за всеки проблем е много сериозен препаникамък. И защо пък да не си позволим наистина на финала на разговора съветът на четвъртата власт към кандидат градоначалниците? Да. Към кандидат кметовете. Какъв би бил съветът? Съвета? На база на почерпения опит и така позиции, мнения, усещания на гражданите? Да бъдат наистина сред хората, сутрин като излизат от къщи да минават през критичните точки на района си, да бъдат сред тях, въпреки че в Нови Искари, в Кремиковци, те пък горките двете кметици не могат да се отърват от обаждания по телефона, защото там всички се познават и хората непрекъснато им звънат им и на вратите, дори когато имат проблем. Но да бъдат сред хората и да отстояват правата си в Столична община, ако искат да бъдат избирани, защото в противен случай трябва да бъдат назначавани. Ако нямат правомощия финансови и административни, защо тогава ги избираме? Много благодаря за това гостуване. Журналистът Екатерина Генова, която е председател на Сдружение Избери България. Ще видим дали наистина ще почерпят така от извора всичко това, което разказахме в студиото и кандидат, щях да кажа народните представители, но не кандидат кметовете и за София, и за районите на София изобщо, защото наистина е ключова връзката между граждани и кметове. Продължаваме напред, уважаеми зрители, една реклама и влизаме на темата, свързана с промените в Конституцията, съдебната реформа. Очаквам доцент Наталия Киселова и Атанас Кирчев, председател на Професионалната асоциация Европейски национални програми за развитие.